тайно и полека народът порасте на няколко века. Да се знае и помни. В лето 1876 месец априли, 20-я ден, народът български като един рече: бум! На оръжие! Свобода или смърт! И викнаха всички: да живее България! Заклеха се в кръвта си и с нея подписаха завета си към истинските българи. Обетът им бе страшен, заветът им славен. Кръвта им безсмъртна, кръв, наследена от дедите безстрашни, славни чета на велика държава, на земя свещенна. Добър вечер, Оборище! Добър вечер, Куприщица! Добър вечер, Перущица, Панагюрище, Клисура, Батак! Мълчание, патеки бездни, върхове и вятър! Столетен вятър скита всички стъпки, тихо-тихо, като стар комита. Добър вечер, ветре! Добър вечер! Оборище! Чуем ли това име? Пред нас възкръсва онова велико, героично минало, обвито в заревото на столетната народна почет и уважение към делата и подвига на саможертвените българи от Средногорието, от поречията на Топелница, Луда Яна, Стряма и Родопите. Оборище! Велико начало! Преди 141 години бе едно от най-глухите и потайни места. По външност то прилича на стотици горски поляни. Душата на българина е една от най-нежните и хубави гънки на родната земя. Замаскирано от природата, то открито от историята. Тук, под вековните буки, при Ромона на тихата рекичка, се срещат две епохи и се полага великото начало. Могъщите буки простирали клони над юнаците, фенери хвърляли призрачна светлина по дългата маса. Наоколо пламтели огньове и зелените листа над тях за първи път потреперали не от острия вятър, а от жарка, неизпитвана досега топлина. Оборище! Това вълнуващо историческо място, където заседавало първото Велико народно събрание през 1876 година. На святото Оборище пристигат на 10, 11, 12, 13 април 65 представители на 58 комитети. През нощта на 13 пристига Бенковски. Зори на 14 април се открива заседанието, което се закрива вечерта под буря и дъжд. Събранието избира комисия, която заседавала на 15, 16 и 17 април и завършва с решение да обяви въстание за робството, за сълзите, за хляба, за българската слава, за честта, въстание! Аз съм от Петрич! Има всичко! Тие починат тука! Ще намери! И как се казваш, бе, момче? Бет от Петрич!
Петко, о, добре. Петко, Петри. Сиде, на кой си? Сиде, сиде, сиде. Първото сме зле. А, не хубаво, ще ни 10 пистоля. И тия с барута ги. 10 пушки, какви са, бе? Капсулни! Капсулни и кремачни. Патрони нямате ли, бе, без модерните, бе? Малко. Ох, вашата кожа. О, Панагюри ще гледам тука. Всичко има, бе. Панагюрци всичко си имат. И топове има, бе. И топове има. Аз съм пратил дядовото. И баня гледам, бе. 35 коня и всички въоръжени банки. Моята чета е арна. От баня, от баня, от неговите, от попа. 35 коня въоръжени. 35 коня, всичко подирвани. Колко фишека имаш, бе, попе? Фишеците безброй са дядовото. О, дай Боже, дай Боже. Еднащи са 200. Аз съм Иван на Рабаджията и Царацово. И представлявам ората от Карнофоля, Марзян, Радиново и Костиево. 200 пишека имаме, 63 пиштова имаме, запазили и сухари имаме. 62 пушки ли къда? Пиштове. И револвери имаме. Готови си тяхната мама пуганска. И барут 16 отили, бе, от ето. Много барут, мълчи. Охо, и сухарката на... Мълчи да ли ти си отдам. Добре, да може да казваме сука на... Докладваме кой, който трябва. Така, още има ли, бе? Вие арно пишете там, че учените граматици малко и това приятам. Нали кусо, да, ама има ли още спълномощия? Има ли някой, кой да се не... Има! Давай тука, не са страхови. Давай, че... Ферезли, ферезли, 10 пиштова, 10! О, браво! О, колко пушки имате, бе? Е, пушките е малко по-малко, ама... Ох, не, не, пушките да обаче трябва, как ще фанат и ще найдем. Ще найдем, ще найдем. О, ще да найдете. Ще найдем. А пари имате ли, бе? Има още, още, още. Пари трябва за пушките. Село Мухово. Дай да видим Мухово. Мечкарските ще не са с пушките. А, трябва да имаш и Мухово. А, друга мушка. Не стигат тук. Ще станат пак. И той какво е? Шишенета Мечкарски, 10 да. И 10 какво? Бойли. Бойли? А, той с бойли е, а, добре. А, барута как сте, бе? Бива. Бива. Дайте два бола и ще ви докараме още. По гората не ме ходя, бе. Ще намерим. А, тъй, добре. Погли му и туту, бе. Никъде никой не казва тутура. Има туту. Добре. Туту се не казва от тя потрубан. А, така, ова ще се от тон му века. Още има ли, бе, братя? Има ли някой да си не е показал пълно мощно? Тъй, да няма някой душман между нас. А, ще проверяваме. Ще проверяваме. Има и той гащи. Да видим и той как е. Това ли са душманите, бе? Какво, бе, Петре? Аз съм Чилхар Бенг от Калугерово. Поприл ми трябва. А, его, его, его. Ти друг поп, видиш ли, бе? Е, то е съмнителен малко. Сега проверкам документите. Нещо става тук, крият от нас. Не, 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 Него! Медии излезе от Георги Ленчовата къща. Тъй. Ще да му изпровода стража и да го доведа. Да кажем ли на Роталъка или да си мълчим? Те нещо си шепна там. Казувайте, бе! Казувайте! Давай да върваме! Оче! Тъй, за тук... Войводата, че така, виж как няма кой да ни води. Вода направим, кажете. Ой, доста е да се размайваме толкова. Кажи, колко деня седим тука вече, а не знаем що ще чиним. Ще кажа. Един само ляви басува на мечене,
А што се стаја, не знаем. А и мој болите ги нема. Нека мој болите. Кажи попаши. Што на твој дом? Да, бе, кажи попаши. Ја ќе опаши. Ја опаши ни кажи, тој зна. Кажи попе, кажи. Бенковски, Војвола, Ергарги, не чувата кръща. Не смее да излезе. Осем стражи да сложи да го доведа. Благочестиво народно събрание. Два деня тука седете. И на мече не габаде. Ама ще чакате още един ден. Тая вечер! Нещо не чакам на вече. Тая вечер, аз ще ви доведа войводи. Айде! Ончо, събири твоите ора, да завърнеш пътя за храна! Айде, замотайте! Айде! Айде, ще ви чакаме! Обръжи! Айде, Югене стои затворен. И коня нема да жарни, ще го попе! Чакай, отче, чакай! Коклео! Ја со смири из гајрата, ќе тоа е сваква, сваква да е! Дай се! Ама
tu imam, tu imam. Še namerime, še nabavime. Pa mi nema i u... U meska ima malko. I tukaj kada gledahme ošte čaka. I Karapati. A, puški nema. U Karapali. Ne, ora ima što najdat. Abe, tukaj ima. Najsme radosniće u Petrinci, pet će rešiti dokoš ima, da plaši me pogancite. I u Paragjurište prava. Saberete i kakav. I železen i pilinčen topli prava. Čuvam aš tukaj njihovovi raboti. Ako da ga bat da parat, pesovete. Ne, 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 ti moram. Krupovete. Krupovete. A verna ne ste ti si kada? Abe, treba da je verna, ama ošte mi treba i uražaj i barut, pa i hora kada će mi treba. Ама тој е, тој ќе правиме, немаме другој. Тој ќе ми... Штом се дали дума хората, нема да лъжа. И още ќе добат, ама докато се зафаля работата, ще видиме. Братя, аз предлагам първо да направим едно пълномощно, което да се говори, че само ние, апостолите, имаме право да дигаме бунт. Когато сметнем за добре. Той ти пълномощно. Аз съм също гласен, той пълномощно, че то ще ни върже ръцете ми, воеводо. Ние всички какво ще следим и ще гледаме тъй. И ако нещо ви се стори и се случи на вас, вие да дигате на станем. Ние какви сме тука? Право, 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 право. Той не е по-първите ора. Абе не е така, някои додат други ора да управляват след това. Дека ние ги дип не знаем. Што ще чиниш тогава, дедите? Топе, не да знам, че един Дюген се оправен, мисля, че може се оправен. Така, спираме приказките и за да върви право делото, трябва да подпише пълномощно. Ще се разясни на всеки му, що е това пълномощно, бе, момчета. Аз знаете, що е това, бе. Ето, ти затората, бе. А, бе, ще се разясни всеки му. Ми тия прости люди не могат да пишат, не могат да четат, бе. Кой не може, не може, верно е. Трябва да има пълномощно. Не може без пълномощно. Кай, кай трябва? Ай, ще пише. Братя, от три месеца стяга е тази кървава сватба. А вие сега какво? За един лист партия дигнахте шум до небесата. Не може тъй. Кой не иска да подпише? Вие и вашите учени грабатици. Аз такива ора възстаря не дигам. Тук ли сте стъчал всички? Айде бе, вера, да ред сега! Да подборим се! Айде се взете го да си избери! Няма злобо! Слушайте! Вкъщи ми става слабо! На къвга не ще то така! От три месеца стягаме тази сватба! Сега ли ще питаме булката, бе? Здраво! Ние се не борим за себе си! Ние се борим за това, което всички искаме да постигнем! И ако постигнем това, що искаме, много ще намираме свобода! И ние ще оцелем! Всички ще се подпишат тук, като трябва! Ще подпишем ли? Ще подпишем ли? Добре, ще подпишем пълномощното. Давай, отиваме на КМГ. Давай, молива, тук всеки да се разписва. Ето ти, молива. Давай, разписвай. Аз да видим всички по тогава. И аз ще подпишем. Смиря сега. Айде да те върваме. Ту на КМГ лесно, далече. Дел папе, никой не може да пише как се прави. Палец да сложи. Айде, бе. Айде, го си за тая камера оттам. Па никой го изхвърли на нам. Позеса, позеса. Отмисли за тая камера оттам. Е, нахал ни поред. Айде, я подписвам дърво. Обаче, изхвърли до дървото и не мърдай. Още назад иди. Още. Адам. Браво, браво! Ази се отрече, който е право! Щете ли вие бунт? И искате да оставите! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво!
делото ще подпиша. Давай тука! Браво, Чорбаджи! Браво, браво, Чорбаджи! Браво! Я ще подпиша! Кажи, байме, Делко, кажи! Неща да живея като бързо рукуче! За святото дело и за свободата на майка България дарява 1000 жълтици! Браво! Ето тук! Браво! Да живее България! Да живее! Така са пари, пари си дадоха! А, злато ли е, бре? Злато! Няма да ни лъжи, папа, как? Бай Неделко, няма да ни лъжи! Подписвайте, подписвайте! Кой остана? Айде още! А, сега като се подписахме да видим, що ще чини, бе. Айде. Айде, подписвайте. Айде, като е тръгнало. И отнес още 70 жълтите. А, да. Я виж тук, бе, да нема нещо, мой дърма. Брой. Така. Айде. Спаси Господи, Господи, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, смрт поганска. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняя крестом, Твоем жителство. Смрт на поганеца! Смрт! Смрт! Започна се! Еди още! Ще се чете верието. Шапките бъдат. Хвала. Докти долу. Верую во единого Господа Бога Исуса Христа. Верую во единого Хаша Балканского, ако Той есть Твой Бог. Видим им же все и мръсни турци да не видим. И во единого Господа Исуса Христа да погибнат врази до конца. Нас ради човек и нашего ради спасения да се намерят мръсните светения. Шеша го с небес и ми потивше го ся да разточица си врази Его. От Духа Свята и Мария и Деви да се сметят мръсните шамските предели. Погребен и воскрешан в трети ден, да се не намери, а гарянец ми един. И пак и градиващо го със слово, судит живим, да изчезнат от земли български отоманци до един. И мерти ме Боже царство, не будет конца, да съкрушится агарянская власт до конца. Ти надявам тук поп Груйо, не съм и шият кетър. Не му се бъркай, он знае, що... Той се види чадо така пише. Браво, попе! Браво, попе! Братя! Историята ще отбележи този ден! Днес! Тук! По 100-летни буки! Се събира за пръв път! От 500 години там! Първото българско велико народно събрание. Историята ще отбележи този ден, това място, къде сте се събрали. Защото вие сте първите български депутати, каквито не е имало до сега. Най-чистите, най-безкористите, защото вашата единствена чест е угрозата от куршума и бесилото. О, българино! Докажи, че живееш! И покажи как можеш да браниш
скъпата си свобода! Напред, братя! Бог е с нас! Ставайте, робове! Аз нещо не едем! Мърт на тиранина! Свобода на майка България! Бунт, братя! Предлагам най-напред, преди да започнем делото, първо апостолите, а след това и всички представители, да са заклонен към вярност към Отечеството, че ще умрем, а няма да издадем делото. Отче! Давай, отче! Веднага! Дамете делото! Братя! Люде! Чада на Христовата църква! Прадедите ни викат от своите гробове! Няма ли смели решителни мъже? Има! Да вдигнат препорти, оружие и милото си отечество да освободят отоманската власт! Слушайте святата клетва! Повтаряйте гласно! Тако ми е свято име Божие! Тако ми е свято име Божие! Тако ми е светло оружие! Тако ми е светло оружие! Свободата, за свободата и отечеството да умрем, юнашко! За свободата и отечеството да умрем, юнашко! До последна капка кръвта ще си пролея! До последна капка кръвта ще си пролея! Дорде врагу и тирана одолея! Дорде врагу и тирана одолея! Назад не ще да се повърна, докъде желанието си не изпълна! Назад не ще да се повърна, докъде желанието си не изпълна! Такова обещание сега давам! Такова обещание сега давам! За бъдеще! Пред Бога ще отговарям! За бъдеще, пред Бога ще отговарям! Амин! Амин! Бунт! Бунт! Я младите по-напред, после да бидам. Айде, младите по-напред. Младите ти да подпиш маза. Заклех се! Я младите. А, така. Заклех се! Заклех се! Заклех се! Олега, стигаш ама на пол. Заклех се! Заклех се! Заклех се! Това е тъпо, такова ще проявяваш. Това е тъпо, защото не мога да се твърне.